от статичните положения, които с оглед на времето могат да бъдат истински коса. Това ще бъде дуспа, въпреки бурните протести от Даниел Леонтиев и соки от Димитър Буров, колкото да не стане опасност пред неговата врата. Ефект за Монтана, шпагата на Купенов е рисков. Със сигурност Купенов не е 100% сигурни. Чи помощи от своя асистент. Сега пък тук ще има претенции за втори жълт, но с втори жълт. За разлика от ситуацията преди малко, когато бихме могли да се съгласим с главния арбитър, тук струва ми се този че... Най-сетне директно центриране без къси изпълнения и това веднага води до сериозна опасност. Няма засада, което означава 1-0 за Монтана. Гол номер 4 през сезона на Стефан Цонков дава аванс. Отличен изпълнител често залагаше на къси подавания. Тук в никакъв случай не може да кажем, че отбраната на Миньор се справи добре. Първо на Владимир Айтов бе позволено да стреля на близката града, след това да направи дори и добавка Божидар Васев. Трябва да маркираме и две много. Ценов. Интересно центриране и това е изравнителен гол. 6-та червения картон, виждате колебливите действия на Йордан Йорданов, който не се ориентира по най-добрия начин. След това и Цонков допусна много лесно зад гърба му да мине Тютюков, при които Методи Костов да печели в половината на съперника. Ламри. Райчев срещу него. Доста по-тромав Виктор Райчев. Все пак вече на 35. Леандро Мартис прави резултат. Се забави с паса към Ламри. Виктор Райчев бе твърде елементарно надигран. Закъсня с подсигуряването, иначе безгрешния в този компонент до момента Божидар Васев. А удара на Леандро Мартис бе наистина много добър, въпреки че ситуацията не беше кой знае колко лесна, защото той